Мисля, че тази снимка описва абсолютно всичко, кое се случи днес. Няма да ви лъжа, когато днес се събуждах, аз бях доста развълнуван. Бях сигурен, че днес ще е деня, когато най-сетне, след 18 години, нашия футбол ще тръгне нагоре, където Димитър Бърбатов и неговият екип ще застанат начело и макар че бавно, но сигурно, нашия футбол ще се оправи и кой знае след 4-6 години ще видим България, националната отбор на България на голямо европейско или световно първенство. Обаче, останахме разочаровани. Явно, едни 300 лева, 50 топки и хубаво хапване в луксозен ресторант струва повече от бъдещето на нашите деца и българския футбол като цяло. Боли! Боли всичко, което се случи днес и най-вече ми боли за Димитър Бърбатов, който 3 години е посветил за българския футбол. Той е направил абсолютно всичко, което може да направи. Обиколил е държавата, страната 3 пъти. Той не може повече да направи това, което е направил. Той е показал програмата си, е показал екипа си. Абсолютно всички фенове бяха на неговата страна. Дори съм направил анкета тази сутрин да видим, нали, кои очакват или какви са очакванията на феновете, кои спечели днес и кой искат те да стане президента. И както виждате, повечето бяха, разбира се, за Димитър Бърбатов. Аз също бях за Димитър Бърбатов. Дори повече ви кажа, аз не очаквах, че Гонзо имаше шанс днес да спечели. Обаче остана разочарован. И аз съм проследил целият конгрес от началото до края. Дори не можах да се концентрирам върху моите работи, върху университета. Жалко е сега, че по думите на Бърбатов, Стилиан Мартин Петров след конгреса се личи, че те напълно резонно се отелят от българския футбол. Те направиха всичко, което можаха. И щом клубовете решиха, че не ги искат като президент, то те няма какво повече да направят. 3 години се бояха за нас, 3 години се бояха за нашето бъдеще. Обаче явно ние това не го искаме. Вижте, ще започна от това, че аз дори не съм българин. Аз не съм българин, аз съм израснал в Белгия и съм живял 7 години в Добрич, когато бях на 11, моите родители решиха, че иска да се преместя там. Аз нито не знаех нищо за държавата, за културата, обаче за тези 7 години в Добрич, аз съм минал през юношката школа на Добруджа, аз съм израснал в България и въпреки, че по паспорт съм белгиец, аз се чувствам повече българин, колкото белгиец, тъй като съм израснал в България, аз съм израснал в Добрич, аз съм ходил на мачовете на Добруджа, повече дори ще ви кажа, аз нямам европейски отбор, който подкрепям, освен Добруджа. Често хора ме питат кой отбор подкрепяш, аз нямам любим отбор нито в Англия, нито в Германия, нито в Испания или където и да е. Аз съм си фен на Добруджа, обаче скоро няма да ме видя на стадион Дружба. С това ръководство, което издигат Гонзо, Георги Иванов, който дори няма завършен 8-ми клас. Аз имам завършен 12-ти клас в България, не съм българин. Той няма 8-ми, обаче ще ни ръководи. Няма да ме видите на стадион Дружба. Няма следно резултатите. Изобщо боли, тъй като Добруджа не заслужава това. Ръководството в момента е сложило голямо черно петно върху славната история на Добруджа. И пожелавам късмет да намерят повече от 50 души, които ще ходят на мачовете. Ние бяхме отбор с една от най-големите фенски маси във втора лига. Във всеки долънкински матч имаше поне 1000 души, по 2-3 хиляди души идваха на мачовете, защото ние обичаме отбора си. Обаче, когато ръководството решава, че един осмокласник ще ръководи българския футбол и че е по-достоен от Димитър Бърбатов, Стилиан Мартин Петров, които са обиколили цялата държава и са показали своя проект и са показали, че са готови да се борят за нас и са показали как ще го направят, то нека да стоят на празни трибуни. То Добруджа също така са повишили цените на мачовете. Вече 10 лева трябва да плащаш, а пък ние в момента долънкисваме в Албена, тъй като се извършват ремонтни дейности на Дружба. Никой няма ходи повече. Това беше последната капка. И след всичко, което направи Димитър Бърбатов, също така съветвам да погледнете, ако не сте видели още трите интервюта или трите части на интервюто на Ботев Пловдив с кандидат президент Георги Градев. Аз, когато слушах това интервю, аз бях много обнадежден. Просто усещах как
от днес ние ще тръгнем нагоре, как най-сетне ние също ще станем една адекватна футболна държава и също ние ще имаме силни отбори, ще имаме силни футболисти и ще се представяме достойно на големите форуми. Тъй като аз наистина не мога да повярвам, че толкова много футболни клуба са решили, че Георги Иванов, Гонзо, ще е по-достоен от Димитър Бербатов. Това за мен е много чудещо. Аз знаех, че доскоро ще гласуват за него, тъй като все пак има отбори, които искат да изберат сигурното, не искат промяната, защото разбира, че ако ще има промяна и те ще трябва да се тръгнат. Но не съм очаквал, че след всичко това, което се случи, след това, което се случи през ноември месец, нека да не забравяме това, след това, което се случи на националния стадион в София, че в крайна сметка клубите ще си кажат, нека да е Гонзо пак, нека да е същото, нека да е старата песен на нов глас, тъй като нищо няма да се промени. Ние всички знаем какво ни очаква. Абсолютно нищо няма да се промени. Просто ще има друго име като президент на Българския футболен съюз. Обаче сега пожелавам много късмет и успех на Гонзо, тъй като от сега нататък абсолютно всеки един матч на националната отбор на България няма да е без проблеми за него. Да, днес може би е поредно черно петно върху историята на българския футбол. Обаче имам усещането, че днес ще обедини цялата футболна общественост в България. Искам да се възползвам от тази възможност да благодаря Димитър Бербатов и екипа за тези 3 години, за всички старания, които са положили в българския футбол. Благодаря ви за всичко, което направихте. Благодаря ви, че се борите за нас. И съжалявам, че ние ви предадохме. Или как ние ви предадохме? Ние феновете пак ще ви подкрепяме. И ще продължаваме да се борим за българския футбол. Но жалко, че след всички старания, които вие сте положили, след всичките обиколки, които сте направили, все пак футболните отбори са решили да изберат сигурното и да продължаваме да копаем дъното. Мисля, че съм казал всичко. Надявам се, че съм казал всичко. Не съм очаквал да правя този клип. Съвсем различен клип е от всички останали, които правя. Обаче няма как да мълча. Аз мисля, че днес е момента, когато всички футболни фенове ни трябва да мълчим. Интересно ми е кое се случва в София в момента, тъй като очаквам, че тази вечер ще има добри протести там. И не само днес. Аз не очаквам, че Гонзо ще издържи дълго на поста, макар че няма как отново да има извънреден конгрес. И дори да го има, къде е гаранцията, че този път ще вземат правилният избор в футболните клубове? Няма никаква гаранция. Ако вие сте гледали конгреса днес, то вие сте видели нивото на кандидат-президентите. Просто се вижда разликата между хората, които са от страната на Борислав Михайлов, които не искат промяната, и хората, които искат промяната и са на страната на Димитър Бербатов. Айде, Касабов няма го обсъждам. Човека вече на години. Аз едва разбрах кой е казал през 35 минути, но това е друга тема. Може да е защото съм чужденец и не съм го разбрал, макар че никога нямам проблем с разбиране на българите. Гонзо Иванов, той буквално си е взел листа, прочел си нещата, които ги каза, като в училище, като все едно е направил презентация, прочел го е и си тръгна. Димитър Бербатов беше един от двамата, единствени хора, които са дошли без лист и са казвали всичко точно и ясно. И все пак футболни клубове са избрали, че явно с Гонзо още ни е по-добре. Мисля, че съм казал всичко. Днес е тъжен ден, но ние няма да се предадем. Няма да се отървете от нас толкова лесно. Ние ще стоим тука, ние ще продължаваме да бъдем шумни и неудобни за вас. И ще продължаваме да се борим за българския футбол. Това е всичко от мен. Пишете в коментарите какво вие мислите за случилото се днес. Ако ви хареса клипа, то можете да го споделите в Instagram, Facebook или други социални медии, за да го видят максимално много хора. И нека заедно да продължаваме да се борим за българския футбол, тъй като само от нас зависи дали то ще е по-добро от миналото или не. Може би Димитър Бербатов повече няма да се бори за нас и той има пълното право да не се бори за нас повече, тъй като след тези 3 години и след
това предателство от футболните клубове, ние не го заслужаваме повече. Ще видим кой ще е следващият, който ще се опита да махне сегашното ръководство от Българския футболен съюз. Обаче битката те първа започва. Ние ще продължаваме да се борим и на Гонзо няма да му е лесно. Благодаря ви за гледането. Ако ви хареса, сложете едно палче и ще ви видя в следващият мой клип. Чао!